Добър вечер, господин Донев. Добър вечер. Огнян Донев, председател на КРИБ. Много интересно изследване на Конрад Аденауер. За пръв път може би се прави дисекция на политическите виждания на бизнеса в България. Колко фирми? Над 200 са били интервюирани. 260 члена на КРИБ. Вие сте събрани днес, за да подновите част от ръководните си органи. Има ли някаква драма в избора? Драма няма. 10 фирми бяха избрани в управителния съвет. 3 от тях са такива, които изтече първия мандат. Те проявиха желание да се включат втори мандат, което устава им разрешава. И 7 фирми са нови членове на управителния съвет, който се състои от 27 фирми. Някаква драма или новина няма. Добре, по памет, дали може да кажете кои са тези 7 нови? Ако не си ги спомнете, няма да е драма. Не мога, ще забравя някоя, ще пропусна. И ще се обидят. По-важното е, докато е текло това гласуване, което поднови част от управителния съвет и изобщо от управителните органи, за какво си говорихте? Защото днес има две много големи новини, които ние обсъждахме досега в студиото. Първото е въвеждането на тази такса от 20% върху част от производителите на зелена енергия. Какъв е коментара на колегите ви и вашия? Не е било тема. Няма да намерите предприемач в България, който да е доволен при въвеждането на някакъв нов данък или такса, както са го нарекли. Това е ясно, но в същото време и ние участваме в тази дискусия и търсиме. Повече ни притеснява тежкото състояние на българската енергетика като цяло. Давате ли някаква рецепта? Някой иска ли ви такава рецепта? Ние имаме експерти, които винаги са изразявали готовност и пробоно да работят, стига някой да ги покани в работни групи и така нататък. Според мен проблема е голям, но както казах, това не беше тема, която беше обсъждана днес на нашето общо събрание. А коя? Това на събирането ни беше друга. Освен избора, кои други теми? Изобщо говорили се за това, че България се нуждае в критична степен от реформи, които май не се задават скоро на хоризонта? Това сме го заявявали нееднократно като Конфедерация на работодателите и индустриалците в България. Сега сами разбирате, че на общото събрание обикновено има дневен ред, който включва отчет за изминал период, съответно финансите на организацията, проектобюджет за следващата година, по-скоро организационни въпроси. И накрая, за да не злоупотребявам с търпението ви, не е завършил денят и заседанието на КРИБ. Петър Кънев предложи, как гледате вие на това, да бъде приета европейската практика и да няма това безумно отработване на почивните дни в събота. Вашето мнение, господин Донев? Някъде го срещнах в пресата. Това е нещо, което по принцип добрите работодатели така и така практикуваме. Аз мога да говоря само от собствено име. Ние рядко отработваме някакъв празник. По принцип хората са в отпуска и в тъй наречения отработващ ден. Производителността на труда в събота така и така няма да е висока. Единствено, когато има спешни поръчки за износ, то се подразбира, че тогава няма празници и се работи. Имаме пълната подкрепа на нашите профсъюзи и тази политика. Най-общо казано е разумно предложението, стига да се счете, че повечето колеги са съгласни с него. Последен въпрос. Мисля, че беше през лятото или юни месец, когато беше пикът на протестите. КРИБ излезе с една позиция, която най-грубо, ако трябва да е още, е анти-Орешарски, антиправителството Орешарски. Има ли промяна на тази позиция на КРИБ? Нашата декларация от 19 юни и ние не виждаме никаква необходимост да променяме нашето становище от тогава. Много благодаря. Огнян Донев, председател на КРИБ.